мислите за стандарта на живот в България в момента? Цяло е плачевен. Състоянието е плачевно, сравнение с всички страни в Европа, към които се стремим. Сме на опашката, всички го знаят. Ако имате възможност, бихте ли заминали за чужбина? Ами лично аз не. Защото не знам, може би, защото все пак се чувствам добре тук. Някакъв начин. Децата са ми тук, всичко ми е тук. Според вас, да е българското? Българското е навсякъде покрай нас и надеждата да се опази българското е във вас, крайна сметка. Нали, ние преживяхме вече всички промени до сега. Моето поколение лично аз смятам, че докато не вземат младите хора нещата в ръце, няма да стане с те стари муцуни, които ви гледаме всеки ден по телевизията. Какво мислите за стандарта на живот в България в момента? Ами доста е нисък. За жалост. За съжаление, да. Все още. Може би има някаква промяна, обаче тя е много минимална и обхваща много малка част от населението. Да е българското? Ох. Ами има го. Има го, обаче малко се е позатъпило чувството българското. Мисля, че даже хората се срамуват от него, но ако имаме надежда и продължиме така да устояваме за доброто, мисля, че българското отново ще се възроди в нас. Здравейте, господине. Искаме да ви зададем два въпроса. Да. Според вас, какво мислите за стандарта на живот в България в момента? Много е зле, особено за болните, за пенсионерите. Е много зле и с тези хора с рисковите групи, които са от сърца, които допълнително имат болести, увреждането и така нататък. Никой не обръща на нас внимание. Въобще и сега ето го идвам от лекарката. Разбираш, кашляне, пищени в кръвопровода и така нататък. И няма кой да обърне внимание. И сега трябват пари, но нямам пари до тия да ги взема. Сега ще ги държа до пенсията, защото нямам пари до тия да ги взема. Няма. Зле е. Много е зле. Не се намери човек, който да отиде, да оправи този народ. Вземали да слагат адвокат, министър на здравеопазването. Те ми, поп служете, господа. Не адвокат, поп служете. Добре, кажете за вас, къде е българското за вас? Българското го загубихме. Въобще го загубихме българското. Въобще. Това е. Много е зле България. Много. Трябва кадърни хора, за да оправят България. И може да се оправи. Аз преди няколко години имах интервю по телефона. Може да се оправи България. Първите може и 24 часа, може и за една година. Трябва производство, заводи, да изнасяме продукция, да вземаме пари и народа да бъде доволен и да живее щастливо. Какво мислите за стандарта на живот в България? Какво да мисля? Има ли някакъв стандарт изобщо? Няма никакъв стандарт сега в момента. За сега за нашия живот, младежкия живот. Да, за младите хора. За младите хора няма никакъв. Няма нито живот, нито работа, няма. Седиме така по цял ден и се чуем къде фани. Имаме образование, но няма работа за нас. Няма работа. Образование има, но работа. Всеки няма работа. А вие бихте ли заминали в чужбина, например, да емигрирате, да търсите препитание там? Ходили сме, ама няма и там. Трудно е. И там Трудно и по ходили чужбина. сме и по чужбина, и по Испания, навсекъде сме ходили, обаче няма живот там. Добре. За вас какво ни остана от България? Къде е българското за вас? Нищо не остана от България, всичко са дръпнали хората. Българското в България нищо няма, всичко открадно, Бойко всичко открадна, всичко стана по-скъпо и нищо не може човек да си купи в България ефтино. И плюс това работа не дава той. Нищо не дава.
Where do you come from? I come from the USA. Oh, that's great. And we want to ask you a question about the standard of living in Bulgaria. How do you find the life here? I mean, for us, it's generally fine, but I know with the whole paycheck problems and here in Bulgaria, it's tougher for the Bulgarians. Because I know, like with art teachers, when we say how much we pay for rent, they'll tell us, how do you afford that? Because that's their paycheck for the whole month. Wow. So they don't have money for bills or anything. And as a young person who studies here, do you find yourself happy in Bulgaria? Generally? Yeah. I mean, it's tough, but I mean, with me, I have like a Bulgarian boyfriend and everything, so for me, I get along with the people and everything. But I know Bulgarianized in a way. Yeah, I know with like the other foreigners, they're always complaining how much they hate it here, so. Здравей! Ти какъв искаш да станеш като пораснеш? Аз искам да стана шеф на болницата. Да лекуваш хора? Да. Добре. Нещо други, някакви мечти имаш? Искам да стана хирург, пожарникар и друго не. А обичаш ли България? Да. Окей, здрасти. Кажи сега как намираш ти стандарта на живот в България, в Плевен? Ами в момента мисля, че политическите отношения са доста разклатени в страната и стандарта на живот почва да спада бавно. Затова съм се ориентирала да емигрирам и по-точно да уча в Германия. Тоест напускаш България? Ами напускам, но с резон да се върна все пак, но вярвам, че ще се подобри ситуацията. Значи ти си един млад човек, който има надежда за бъдещето на България. Абсолютно и мисля да допринеса за това по-късно. Искам само да те попитам, къде за теб е българското? В смисъл, като чуеш България, с кое го свързваш? С политиците или с нещо друго? Българското определено не се свързва с политиците, свързвам го с нашите традиции, които са изключителни и уникални. И особено когато ги разказваме на някой чужденец, всички са възхитени от нашата история като цяло. Добре, къде е българското за вас? В момента ли никъде? В смисъл, българското е изчезнало, може би преди доста години. Хората са по-различни, променят се постоянно и губят ценностите си. Добре, за вас какво ни остана все пак от България? Може би традициите или не знам как го чувствате? Вече те са много променени, така че и за тях не може да се каже, че останали. Ей, толкова не бях снимал през целия си живот. Честно. Стегни се малко и разкажи на хората за шоуто. Точно така. Скъпи зрители, очаквайте нашето ново онлайн предаване. То ще се казва Кафе приятели. И ще представлява комбинация между предаване и шоу. И също така ще има много скетчове, шеги, забавни моменти, но също така и сериозни рубрики, като например Де е България, която видяхте преди секунди. Но за сега няма да ви разкрием нищо друго. Ще трябва да гледате, за да видите какво сме ви подготвили. Точно така. Очаквайте ни през март. Заедно.